Новите правила на живота ни по заповед на здравния министър. От понеделник заведенията вече ще могат да работят нормално, но при какви условия? В средата на месеца отварят и моловете, а в края му барове и дискотеки. И децата от 1 до 4 клас се връщат на училище от понеделник. Как ще учат всички останали? Вижте след секунди. Започва. Различни реакции и решения в цяла Европа за използването на ваксината на AstraZeneca. У нас прилагането и остава, но при повишено внимание. Какво точно означава това? Окончателните резултати от изборите трябва да станат известни до полунощ. Първи знаци за коалиционни намерения или липсата на такива от политическите централи. Какви варианти са възможни? Преди минути отвориха напълно магистрала Тракия. Тя беше блокирана за часове след катастрофа между цистерна и тир. Съмнително или по-скоро необичайно е било движението на цистерната, която в последствие се е запалила и по първоначална информация изгорявала и нейният водач. В деня на ромите е метафората на един учител за патриците и плебеите. Казвам, аз съм циганин. До момента аз не съм чувал, нали, да говорят зад гърба ми, защото аз никой не съм гърба по разходица. Започва централната емисия по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Аз съм Спас Кьосев. Добър вечер. Сценариите за новото управление и предложенията за бъдещи коалиции изпреварват официалното публикуване на резултатите от Централната избирателна комисия, която трябва да е факт до полунощ. За сега обаче политическите играчи не дават решение на пъзела, който избирателят постави като задача на 4 април. От централите на няколко партии вече обявиха, че я протегната ръка биха или не биха приели, на кого биха дали подкрепата си и дори с колко депутати. Какви са вариантите към този момент? След малко. Междувременно премиерът и лидер на ГЕРБ Бойко Борисов обяви във Фейсбук, че се отказва от депутатското си място. Това означава, че мястото му ще заемат следващите в листите в Пловдив и София, които оглавяваше Борисов. Както стана ясно, в очакване сме на окончателните резултати на Централната избирателна комисия за броя на мандатите на партиите в новия парламент, а срокът е до полунощ днес. До сега е ясно, че най-много гласове получава ГЕРБ, СДС, 26,18%. Втората позиция е за проекта на Слави Трифонов и Има такъв народ, 17,66%. БСП за България е трета с 15,01%. ДПС има четвърти резултат с 10,49%. Демократична България е с 9,45%. Коалицията Изправи се, мутри вън е с резултат 4,72%. Според сегашните данни, коалицията ГЕРБ СДС при това положение ще има 75 депутати или с 20 по-малко, отколкото след предишните избори. С първото си явяване на избори, партията на Слави Трифонов спечели 51 места в парламента. БСП ще има 43 депутати при 80 в миналото народно събрание. От партиите в предишния парламент само ДПС ще има повече депутати. 30. Това е с 4 повече. Демократична България вкарва в парламента 27 представители, а коалиция Изправи се, мутри вън ще имат 14 депутати. Интригата кой и как ще състави правителство стана причина за размяна на политически реплики между представители на част от партиите, които ще влязат в новия парламент. Липсата на ясно изразено мнозинство, както видяхте, и сложните сметки за евентуална коалиция напрегна политическите отношения още преди завъртането на парламентарната рулетка за връчване на мандатите. На този фон премиерът и лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов се отказа от депутатското си място, а в коалицията Изправи се, мутри вън назрява разцепление. Николай Минков обобщава движението на позициите по най-голямата интрига в държавата ни тези дни.
Добър вечер. Наистина, трети ден в очакване Централната избирателна комисия да обяви разпределението на депутатските места в новия парламент, раздвижване сред политическите среди. Както стана ясно, тон даде премиерът Борисов, който внезапно и неочаквано реши да не седне зад депутатската банка. В същото време изказване на един от членовете на отробното трио, адвокат Хаджи Генов, в сутрешния блок на Българската национална телевизия на път да предизвика първият скандал сред новите политически формации, в случая коалицията Изправи се, мутри вън. Подробностите в следващия репортаж. Премиерът и лидер на ГЕРБ Бойко Борисов използва личния си профил във Фейсбук, за да обяви, че се отказва от депутатското си място. В него той пише, че след като е победил в преките сблъсъци с неговите опоненти, не се нуждае от депутатски имунитет. След като провери как протича ремонта на свлачището край Рилския манастир и запали свещ в Светата обител, той направи анализ на изборните резултати. Аз съм благодарен на Господа, защото от 31 многомандатни избирателни райони моята партия печели в 24. ДПС в 3, Слави в 1, БСП в 1. Той призова политическите опоненти към толерантност на базата на резултатите от вота. Следващата партия след нас, разпространена в цялата страна, има 3 района взети. Ние имаме 24. Считаме ли, че сме победени, слизаме и не трябва да сме доволни с това, което сме направили? Както ние проявяваме винаги скромност и толерантност, така и те да проявяваме. Днес от ГЕРБ очертаха няколко сценария. При първия партията предлага структура, състав на правителството и програма за управление. Ако не срещне подкрепа, ще мине в опозиция. Така при втория сценарий Слави Трифонов трябва да поеме своята отговорност. Стана ясно думите на Тома Биков. И сега очакваме да видим техните предложения. Го казвам абсолютно добронамерено. И господин Станислав Трифонов трябва да излезе и да каже какви са му програмните намерения. Би било жест на политическа отговорност. Самия той да се кандидатира. Защо да е странно това? Лидера на втората политическа сила е потенциален министър-председател. От ГЕРБ са готови да подкрепят такова правителство, но без да отстъпят от тяхната програма и философия. Бъдещи коалиции и управление обаче извадиха на светло противоречия в Изправи се, мутри вън. В деня започва на БНТ, Николай Хаджигенов се обяви за правителство на мълцинството, излъчен от партията на Слави Трифонов с широка парламентарна подкрепа. Ако те решат да го направят, ние ще ги подкрепим колкото можем, по всевъзможен начин, защото това е правилно в момента. На мен може би не ми харесва подкрепата от БСП, но ние нямаме друг избор. Ако искаме да убием ламята и корупцията, ще вземем подкрепата на БСП. И не това не означава служеним за БСП, не това не означава коалиция. Втори въпрос, който задавам от времето на протестите. Какво правим, ако ДПС решат да ни подкрепят? Ще кажем, не, вашите гласове няма да ги вземем. Майя Манолова и Татяна Дончева незабавно се разграничиха от Хаджигенов. Няма да позволим никакво петно върху парламентарната група на Изправи се, мутри вън. Казали сме ясно, без ГЕРБ и без ДПС. Това е нашата кауза. Нашето категорично намерение, в случай, че някой е решил да се жертва за министър, включително и Хаджигенов, той да не бъде част от нашата парламентарна група. По-късно днес Хаджигенов заяви, че Манолова и Дончева очевидно не са нито гледали, нито чули, нито разбрали какво е казал пред БНТ. От ДПС завиха за посветелност, че на този етап няма да коментират възможностите за съставяне на кабинет. А лидерът на левицата Корнелия Нинова отново атакува Борисов във Фейсбук профила си. Тя го призова преди да говори за БСП да си гледа неговата партия. Нинова посочи още, че след 11 години управление и еднолична власт, той се оказва в ситуация да не може да управлява повече без гласовете на поне още две партии. А изпълнителната комисия на ГЕРБ свиква национално събрание, което ще се проведе онлайн на 12 май. Основната цел е да бъде избран нов заместник-председател, нова контролна и нова изпълнителна комисия на политическата сила, както и нов устав. Благодаря, Николай Минков, с днешните идеи за изход от сегашната сложна политическа ситуация. И така, шоумени в управлението. Това вече е хипотеза и у нас след тези избори, но далеч не се случва за първи път в света на политиката, особено през последните години на извънредни кризи, които накараха избирателите да търсят решения извън традиционните политически елити. Може би най-яркият пример, за който се сещаме, Арнолд Шварценегер, губернатор на Калифорния. Или Рейган, президентът актьор. Въпрос на възраст е за какво ще се сетиш най-първо. Но вече имаме и по-близки примери на управляващи бивши комедианти, актьори, лица от шоу-бизнеса, а последните са от Италия и Украина. Основателят на движението 5 звезди, Бепе Грилво, украинският президент Володимир Зеленски, ползват универсалната рецепта за победа – популизмът. Александър Марков събра примери, вижте. Популизмът е много красива дума. Горд съм да бъда популист. Аз не съм политик, само обикновен човек, който дойде за да разруши тази система.
Народният гняв често намира най-прекия път към властта през шоуто, превърнато в популизъм. Политическата класа, като не иска да ни гледа отвън, ще ни гледа отвътре. Успеха на Слави Трифонов е по изпитана рецепта. В Украина комика Володимир Зеленски, известен в ролите си на президент в шоуто си «Слуга на народа», не на шега стана президент през 2019 с над 13,5 милиона гласа. Избирането ми само доказва, че хората са изморени от политиците, които през последните 30 години крадат, подкупват и грабят. Зеленски обеща да върне Донбас, алтернатива на руските нефтени доставки и референдум за НАТО. През 2009 година италианският комик Бепе Грило основа движението 5 звезди, антисистемно и популистко. Искаме да разрушим всичко. Имаме ясна програма. Партиите вън, гражданите вътре. С обещанието за гарантиран базов доход за всички италианци, бунт срещу диктата на Брюксел и евроскептицизъм през 2013-та 5 звезди печели 9 милиона гласа, през 2018-та 10 милиона и влиза във властта. Ние сме абсолютните победители в тези избори. Слави Трифонов обеща да върне властта в ръцете на народа. Ако българският народ, който по конституция е суверен, каже, че трябва да ходим всички с зелени гащи, ще ходим всички с зелени гащи. През 2016-та Трифонов инициира референдум, на който гласуваха над 3 милиона и 400 хиляди души, но предложенията му за мажоритарни избори, задължително гласуване и лев партийна субсидия не минаха. Бяха необходими 3,5 милиона гласа. Политическата класа получи звучен шамар от своят суверен, от своя началник с гласуването на този референдум. През 2021 Трифонов получи близо 600 000 гласа. Това е класически протестен вод с харизматично лидерство. Гневните и забравени хора, привлечени от идеите на популизма, антисистемност, пряко управление и народа срещу елита, гласуваха за Трифонов и екипа му. Това са хора, които иначе са изключени от процесите в много голяма степен. Именно обезправените, които нямат път до политиката, гласуват и за Бепе Грило в Италия. Бепе Грило изобрети деня озаглавен „Вървете по дяволите“, насочен срещу политиците, корупцията и най-вече медиите. Големият проблем на такива движения е един. Какво да правят, щом станат част от системата? Системата ги погълна. Не мисля, че ги е погълна. Те ще променят. Системата по-скоро им би трябвало да ги опитоми. Днес подкрепата за 5 звезди в Италия пада до 17%, а тази за Володимир Зеленски от 73% до 24%. Нито 5 звезди извади Италия от Европейския съюз, нито Зеленски върна Донбас на Украина. За зелени гащи не знам, но от понеделник нови мерки ще управляват живота ни. Здравният министър излиза с нова заповед, която важи за всички. Какво се променя, Гергана Гайдарова е на пряката ни линия? Здравей! Здравейте! Най-общо можем да кажем, че започва постепенно разхлабване на мерките, като началото е от 12 април, понеделник, когато ще отворят и всички пространства изцяло, ресторантите и заведенията въобще за хранене и развлечения. Те обаче ще могат да отворят при не повече от 50% от капацитета си и отново с ограничено работно време, между 6 и 23 часа. Знаете, към момента ресторантите и заведенията за хранене могат да работят всъщност само в откритите си пространства, но от 12 вече ще могат да използват и закритите си такива. От 16 април пък ще отворят и обектите търговските в моловете. От същата дата отварят и казината и игралните зали, но и тук има ограничение 50% от капацитета. От 29 април пък предстои отварянето на нощните заведения, баровете и дискотеките, но и тук има ограничение 50% от общия капацитет на заведенията. Иначе връщаме се на понеделник, 12 април, от когато се допуска и провеждането на културни и развлекателни мероприятия, като фестивали, изложби, отварят се кина, театри и циркови представления, но и тук има изискване за 30% от капацитета и най-малко 1,5 метра осигурена дистанция. А иначе физическите и юридическите лица, които са собственици или управляват търговски, административни и други обекти, които предоставят услуги на гражданите и чиято дейност е разрешена,
трябва да осигурят разстояние, всъщност пространство от 8 квадратни метра на всеки човек, който се намира в техните заведения, техните пространства, които управляват. Иначе остава и зеления коридор за пазаруване на хора над 65 години от 8.30 до 10.30 сутринта. Днес здравните власти дадаха повече информация и за ваксините с AstraZeneca. Към момента в България не се препоръчва вакцинирането на жени по 60 години с AstraZeneca, а тези, за които има основания за притеснения за образуване на тромбози, трябва да бъдат насочени към друга ваксина. Подробностите в следващия репортаж. По данни на Европейската агенция по лекарствата, при вакцинирани с AstraZeneca над 25 милиона европейци, нежелани реакции, свързани с тромбози, са засечени при 88 случая. ЕМА потвърждава, че като цяло съотношението полза-риск е положително и ваксината може да бъде прилагана. Но към момента намира възможна връзка с прилагането на ваксината и тези изключително редки нежелани лекарствени реакции. Затова и в България при жени по 60 години с предпоставки към тромбози се въвеждат ограничения. Всеки един лекар в страната знае какви са рисковите фактори за тромбоза и следователно в информираното съгласие и с разговора с пациента трябва да предлага различна ваксина от AstraZeneca в тази възрастова група. За жените по 60 години, при които няма такива рискови фактори, използването на британската ваксина е допустимо, но трябва да се следи за следните симптоми. Задух, болка в гърдите, подуване на долни крайници, продължителна болка в корема, главоболие или размазано виждане. Затова е изключително важно, ако някое лице, на което е поставена ваксина, има такива симптоми, да се консултира с медицински специалист и съответно да бъдат предприети максимално бързо действия. Редица европейски страни вече също взеха решение за различни ограничения при прилагането на препарат. В Норвегия и Дания е изцяло забранен, а в Испания е допустимо да се използва само за хора над 60 години. В Италия и Германия се препоръчва да се ограничи прилагането му при хора под 60 години, във Франция под 55 години, а в Великобритания под 30 години. Полезно е да кажем и какво не препоръчваме. Не препоръчваме да се спира всякаква вакцинация, за който и да е отделен човек, в която и да е възрастова група. Препоръчваме една ваксина пред друга за определена възраст, но заради максималната предпазливост, а не защото имаме сериозни опасения за безопасността. От Европейската агенция по лекарствата уточниха, че държавите трябва да изберат подхода си към вакцинацията с AstraZeneca в зависимост от нивата на заболеваемост и наличието на алтернативни ваксини. В България заболеваемостта в последните две седмици е спаднала с 7%. От общо 13 890 поставени в последното денонощие ваксини, 1560 са на AstraZeneca. И накрая актуална информация за данните за разпространението на COVID-19 у нас за последното денонощие. 3556 са новите случаи на коронавирус у нас, при направени 17713 теста или 20% от изследваните проби са положителни. Направени са над 13 000 вакцинации. Това е от тук. Благодаря ти много, Гергана Гайдарова, за новите по-леки мерки, които поетапно влизат в сила, както и с някои отговори за ваксината на AstraZeneca. Въпросите обаче все още остават повече. В Русе започна масовата вакцинация срещу COVID-19 на бездомните хора. Кризисната трапезария на българския Червен кръст в града беше превърната в импровизирана амбулатория. Достигна ли ваксината до хората, останали без дом, сега ще ни каже Даниела Димитрова. Деста са бездомниците в Русе според последното преброяване на доброволците от Българския Червен кръст, но ваксината на AstraZeneca ще достигне само до 25 души. Причината е, че хората, които живеят на улицата, нямат достатъчно информация за имунизацията и са недоверчиви. И въпреки, че не могат да спазват мерките за контрол на инфекцията, отказват да се ваксинират. Днес обаче имаше и случай на хора, които се престрашиха да дойдат тук в кризисната трапезария
България и да получат първа игла, но бяха върнати, защото са употребили алкохол. Колко пина? Какво е едно? Върти напред. Още. Предварително всеки един е уведомен да ни консумира алкохол поне предишната вечер. Теста ни с алкохол е с помирисване. 56-годишната Антуанета Драгулова е сред издържалите теста за алкохол. Затова и получи ваксина. Не се притеснява, че е на AstraZeneca. Със сирици в черния дроб, в мозъка поражение, той нещо е на 1 на 100 000. По-голям е риск, ако не се вакцинираш. Аз съм клошар. Човек изхвърлен от всички възможни ъгли. Имах 1 лев и го давахме за хартийки, защото сме пушачи. Дори не разполагат с ежедневна мивка, където може да си измият ръцете 3 пъти на ден, след като пипнат нещо замърсено. Те сидят по пейките, по които децата сидят. И ако има някой, който безсимптомно кара заболяването, той може да зарази десетки хора. Ваксинирането на бездомниците ще продължи и следващата седмица. Извършва се през 15 минути, за да няма струпване на хора. Предполагам, че като видят, нали, че нещата не са страшни, ще има и други желаещи. Мобилният екип на РЗИ желая да вакцинира и хората от ромските квартали в Русе, но работата им се затруднява, защото няма медиатор. И към една равносметка след 1 година на епидемия у нас, тя е на Националния осигурителен институт и показва по-големи разходи за болнични и по-малко изплатени работни дни за временна неработоспособност. В условията на епидемия от COVID-19 разходите на държавата за болнични, карантина и гледане на болен член от семейството са се увеличили с близо 75 милиона лева в сравнение с 2019. Обяснението – минималната заплата и средния осигурителен доход са по-високи. Оттам нараства и обезщетението за ден болнични. На този фон отново информира, че изплатените дни за временна неработоспособност поради общо заболяване през 2020 са с над 1 милион по-малко спрямо 2019. Шокът на трудовия пазар, нанесен от COVID-19, е причината много хора да останат без работа и да не могат да внасят осигуровки за болнични, обясняват от НОИ. Заради коронавируса през миналата година НОИ е изплатил близо 1 400 000 дни болнични за карантина и гледане на болен член от семейството. Размерът на ден обезщетение е нараснал с 44%. Децата от 1 до 4 клас се връщат на училище от 12 април. Връщат се и част от учениците от 5 до 12 клас, така че общо в училищата трябва да има до 40% от учениците. Големите отново ще се сменят по определен ред. Приоритет ще имат 7 и 12 клас, понеже имат матури. Каква е схемата? Има ли ощетени класове? И можеше ли тя да е по-добра? От Еляна Димитрова. От понеделник в училище се връщат малките ученици от 1 до 4 клас. Връщат се и 7, 8 и 10 клас. Този път в първата група 10 клас сменя 12, тъй като 10-класниците имат национално външно оценяване, а 12 клас, които са с матури, вече успяха да се върнат 2 пъти. Тази група ученици ще учат до 23 април. Като втора група от 26 април са заложени 5, 9 и 12 клас. 5, защото са най-малките в прогимназията, 12 заради матурите. Тук влизат и 9-класниците, които са били най-малко присъствено в училище досега. Тази група ще учи чак до 14 май. Периода ще бъде 3 седмици, тъй като съвпада с великденските и майските празници, когато има множество неучебни дни и съответно графика ни от 26 до 14 май. Това няма да го видите в заповедта на министъра на здравеопазването, тъй като тя ще обхване периода на извънредните мерки, т.е. до 30 април. От 17 май, ако всичко върви добре, трябва да се върнат и последните 6 и 11 клас. Към тях е добавен и 7 клас. 6 клас обаче остава отново неправдан и ще е класът учил най-малко присъствено. За родителите означава една почти изцяло загубена година, защото по моите изчисления дъщеря ми беше на училище около 8 седмици. Това за мен е една загубена година. Вероятно не само за мен, но резултатите ще се видят по-късно. Затова, за да учат повече деца присъствено, синдикати и работодатели предлагат на училище да се връщат не по 3 класа от големите ученици, а по 4.
Аз така като математик, изчислявайки риска, не виждам увеличение на ученици от прогимназиален и гимназиален етап с 10% или както е в нашето училище с 8% повече ученици да са някакъв много по-голям риск. Още повече, ето, например, в училище като нашето, от 1 февруари до 15 март имаме само двама ученици, които са карантинирани. И още в училищата ще се разрешат практиките, дуалното обучение, индивидуалните изпити. Висшите училища ще възстановят само практически занятия. Колкото до предложението на омбудсмана за отмяна на националното външно оценяване след 4-ти и 10-ти клас, министърът каза, че това няма да се случи. Лесно може да се плъзнем по линията на образователния популизъм. Това означава да отменим първо външното оценяване, след това вътрешното, след това може отсъствията да отменим и накрая самото образование. Министърът обобщи, че ситуацията в образователната сфера е два пъти по-добра, отколкото през месец ноември. Два пъти по-малко са болните и заразените. Дължало се на вакцинацията и онлайн обучението. От последния час отвориха магистрала Тракия, която беше блокирана заради катастрофа на тир и цистерна. И това затвори едното платно на магистралата за часове днес. Вече всичко би трябвало да е наред, а катастрофата стана малко преди 8. На 6-ти километър на автомагистралата в резултат на удара цистерната се разцепи и се запали, а шофьорът е загинал. Зоя Велинова е на мястото. Добър вечер, наистина добра новина. Вече близо час автомагистрала Тракия е отворена и в двете посоки. На практика обаче платното, където стана сутринта катастрофата, беше затворено за близо 12 часа. Това е платното от София за Пловдив. Другото платно от Пловдив към София беше затворено до обяд. Към 12 часа то беше пуснато. Всички коли, и тежкотоварните, и леките, бяха отклонявани през Вакарел, Нови Хан, София и обратно. Това предизвика огромни километрични опашки, много големи задръствания. Наши зрители се обаждаха в редакцията, за да кажат, че са били в задръстването повече от 2 часа. Изпратиха ни и снимков материал. Следихме катастрофата през целия ден, както и разчистването на пътя. Между другото, сега на мястото почти няма нищо, което да напомня, че се е случило такова тежко бедствие. Нека да видим подробностите и в следващия репортаж. Сблъсъкът е станал рано тази сутрин към 7.30 часа. Разлялото се гориво от цистерната предизвика огромен пожар, който се виждаше от километри. Към мястото на катастрофата веднага бяха изпратени 7 екипа на пожарната, линейки и полиция. В резултат на удара шофьорът на цистерната е загинал, а другият водач е ранен. На този етап не може да кажем каква е причината за инцидента. Възможно е, например, водачът да му е приушал, възможно е да е... заспал, а е възможно да е бил засечен от друг автомобил. Съмнително или по-скоро необичайно е било движението на цистерната, която в последствие се е запалила и по първоначална информация изгорявала и нейният водач. Заради катастрофата автомагистрала Тракия беше затворена и в двете посоки. Движението се извършваше по обходен маршрут по пътя Вакарел, Нови Хан, София и обратно. Това предизвика километрични опашки и оттук изнервени шофьори. Трябваше по-долу да отбият движението и да се мине някакъв обходен маршрут Ботевградско и пак оттам да се включим Елин Пелин и така нататък, защото тук е мазало. Аз имам работа и срещи в Пловдив, които са ми след час, най-вероятно ще закъсне. В 12 часа пожарът беше потушен и движението по автомагистрала Тракия в посока Бургас за София пуснато, но не и в обратната посока. От Агенция Пътна инфраструктура съобщават, че пътната настилка и загражденията на автомагистрала Тракия в района на катастрофата са силно увредени. Затова утре в 500 метров участък в този район започва ремонт на пътното платно. Пак повтарям, той е от София към Пловдив. Заради този ремонт, пътното платно, което е от Пловдив към София, в участъка от 5 до 9 км става двупосочно, за да може да се ремонтира. Ремонтът трябва да приключи до края на седмицата, а пък от 12 април, това е следващ понеделник, започва ремонт и на платното от Пловдив към София, защото и той е пострадал при катастрофата. Това е в общи линии към вас, колеги. Още Благодаря. Веднъж отворена и в двете посоки е автомагистрала Тракия. Зоя Велинова за движението по магистрала Тракия след тежка катастрофа днес там сутринта.
Сега фокус към въпроса за парите и икономиката. Екип от експерти към Съвета по икономически и публични науки представи своята стратегия. Документът се занимава с ефектите от пандемията и несигурността, недостатъчните инвестиции и недобрата среда за тях. Стратегията предвижда по-голяма ефективност на публичните разходи. Според Владимир Сиркаров от екипа, голям проблем е тромавата администрация и забавената дигитализация. Много важни са икономическите мерки с социална насоченост, като например въвеждането на закон за личния фалит и отпадането на някои видове данъци. Друг акцент в стратегията е да се създаде добра и конкурентна среда за предприемачество и производство. Мерките, свързани с директно справяне и възстановяване от COVID, не бяха достатъчни и не бяха добре таргетирани. Ключът за развитие на икономиката е, когато има икономическа свобода, когато малкият и среден бизнес имат възможност да инвестират, има среда, която е благоприятна, има дигитализирана държавна администрация, която лесно и прозрачно, подчертавам, може да обслужва интересите на бизнеса. Президентът Румен Радев и постоянният представител на Световната банка у нас, Фабрицио Дзарконе, обсъдиха подходите за преодоляване на социално-икономическото неравенство между Източна и Западна Европа в контекста на инициативата Три морета. Двамата отбелязаха, че развитието на научния, образователния и технологичния потенциал на региона и разработването на съвместни проекти за иновации допринася за подобряване на транспортната, дигитална и енергийна свързаност в региона. Те обсъдиха и възможните предизвикателства пред България, свързани с трансформацията на енергийния сектор и така наречената зелена сделка на Европейската комисия. По думите на Радев е необходима ясна дългосрочна стратегия, която да отчита запазването на работните места в сектора на въглишната енергетика, както и енергийната независимост на страната. Сега към два интересни казуса на тема ваксини. Европейският съд по правата на човека подкрепи чешката държава за задължителна вакцинация на децата в предучилищна възраст. Делото е заведено от чешки семейства преди пандемията от коронавирус. Те били глобени или са получили отказ за прием в забавашница заради липса на имунизация. Съдът реши, че задължителната вакцинация е необходимост в демократичното общество. Всичко това добива и ново значение в контекста на коронавируса. А лекарствения регулатор на Словакия обяви, че получената пратка от руската ваксина Спутник се различава от тези проучвани от Европейската агенция по лекарствата и от престижното медицинско списание Lancet. Руският фонд за преки инвестиции поиска Словакия да върне ваксините заради многобройни нарушения на договора, така че дозите да се използват от други страни. Миналия месец Братислава внесе 200 000 дози. Инжекциите още не се прилагат, а словашкият регулатор обяви, че не може да излезе със становище за ползите и рисковете от ваксината поради липса на достатъчно информация от производителя. Вицепремиерът Игор Матович, който загуби премиерския пост заради закупуването на 2 милиона дози, отпътува за разговори в Москва. В ход са тестовете на още три лаборатории, така че очакваме изчерпателно заключение да бъде направено в края на седмицата или в началото на следващата. Това не е нещо, което бихме желали да държим в тайна. Напротив, искаме да дадем на обществото изчерпателна крайна информация. И още от света, британският министър за Северна Ирландия заминава за спешни разговори в Белфаст, след като местни младежи опожариха отвлечен автобус и нападнаха полицията с камъни. Това е поредна нощ, в която Северна Ирландия е сцена на насилие на фона на растящо разочарование сред про-британските юнионисти заради търговските бариери след Брексит между Северна Ирландия и останалата част от Великобритания. Влошени са и отношенията между протестанти и католици в местното самоуправление. Вижте. Нощните размилици по улиците на Северна Ирландия трябва да спрат преди някой да бъде убит или сериозно ранен, заяви външният министър на Ирландия Саймън Ковани. Той призова политическите лидери да работят заедно за сваляне на напрежението. Правителството на Северна Ирландия се събра на извънредно заседание. Британският премиер Борис Джонсън изрази дълбоко безпокойство от насилието, при което през последните дни бяха ранени десетки полицаи. И с нощи големи връждуващи групи се обстрелваха взаимно с фойерверки, тухли и коктейли Молотов при така наречените стени на мира, които разделят католици и протестанти в някои райони на Белфаст от началото на конфликта преди повече от 50 години. Сцените, които видяхме с нощи и предишните вечери, са напълно неприемливи. В нашето общество няма място за насилие.
Колкото грешно и неоправдано беше в миналото, толкова и сега. Дълбокото разделение остава 23 години след мирното споразумение, сложило край на кръвопролитията. То залечи в значителна степен границата между британската провинция Северна Ирландия и Република Ирландия, но Брекзит наруши крехкия баланс заради необходимостта от въвеждане на митнически контрол между Великобритания и Евросъюза. Много католици и националисти в Северна Ирландия искат обединение с Ирландия, докато протестантите и юнионисти са за оставане в Обединеното кралство. В Израел днес почетоха жертвите на Холокоста. Точно в 10 часа местно време в цялата страна запазиха мълчание и сведоха глави в памет на загиналите 6 милиона евреи по време на Втората световна война. За 2 минути спря работа градския транспорт. Замлъкнаха пешеходците, учениците, студентите във всички учебни заведения. Вчера и днес в страната се провеждат възпоменателни церемонии. А държавните ръководители положиха венци и запалиха 6 факли пред паметника на участниците в въстанието във Варшавското гето. 3 милиона от убитите от нацистския режим евреи са от Полша. Сменяме и темата, и настроението. Холивудски скандал с българска следа. 24-годишна българка е жената, която обвини актьора Арми Хамър в изнасилване и побой. След разкритие на чуждестранни медии стана ясно, че младата жена, представяща се като Ефи, всъщност се казва Фросина Ангелова. В средата на март тя обвини звездата от Призовиме с твоето име и социална мрежа, че през 2017 с часове я е насилвал. Бяха разпространени смущаващи съобщения, изпратени от него, в които се говори за насилие и дори за канибализъм. Арми Хамър отрича обвиненията, но срещу него тече разследване на полицията в Лос-Анджелис. И преди да стане ясно дали действително е насилник, вече е сигурно, че с кариерата му е свършено. Интересна и адвокатката на Ефросина, Глория Оуред. Тя стана известна през 2019 година от случай, отново свързан с българин. Тогава тя представляваше репортерката Джени Суши, получила нежелана целувка от боксьора Кобрат Пулев. В Международния ден на ромите ви срещаме с един учител от град Бяла, Русенско. Той е от ромски произход и повече от 25 години учи децата на български език и история. Историята на Руско Георгиев. Влизайки в първите класове, първите часове съм казвал, знаете кой съм, Руско Георгиев, от Долна Студена. Казвам, аз съм циганин. До момента аз не съм чувал, нали, да говорят зад гърба ми, защото аз никой не съм къде произхода си. Руско Георгиев е на 52. Разказва, че от малък обичал словото и историята. Завършил гимназия и въпреки, че по онова време в ромската общност рядко се случвало някой да продължи образованието си и още повече да мечтае да стане учител, намерил подкрепа в семейството си. Аз специално излизам от гетото. Но са можели да кажат и като станали. Те, хайде сега, нали, няма да станеш даскал, няма да станеш професор, доктор. Днес Руско Георгиев е учител по история и български език в професионалната гимназия в град Бяла. Голям процент от децата в училището са от ромската общност. Така, те виждат в мое лице не само учител, който ги възпитава и обучава, виждат в мое лице преди всичко приятел, който може да ги насърчи, който може да им помага. Благодарение на присъствието на и господин Георгиев и на медиаторите. Те са един мост между училището като институция и родителската общност. Руско Георгиев казва, че сега най-много му липсва контакта с децата в класната стая. Казва, че най-голяма радост му носят учениците, в които е успял да запали искрата на знанието, увереността, но най-вече куража да преследват мечтите си. Българско кино, световни хитове и златни класики в новото издание на Киномания. За първи път в програмата се включват и филми, заснети чрез виртуална реалност. Сред тях е и номинирания за Оскар филм на Теодор Ушев «Сляпата Вайша». Събитие и премиерата на дигитално реставрираната версия на легендарната трилогия «Хана Спарух». Преди час в зала 1 на Националния дворец на културата беше дадено официалното начало на Киномания. Там е Галя Крайчовска. Здравей!
Добър вечер. Традиционно есенната кинопанорама, киномания, се разгръща сега през пролетта при пандемично-зимни условия. 34 филма показват новото кино от света. Начало с новия филм на Уди Алън, фестивалът на Ривкин, гласът, човешкият глас, новия филм на Педро Алмодовар, Тилда Суинтън, шпионска, сянката на шпионина с Бенедикт Къмбърбач. В програмата е включен и нашумелият и много награждаван и спряган като фаворит за Оскар «Земя на номади». Българското кино е сериозно застъпено. В програмата ще видим копродукцията на БНТ, сцени от живота на една актриса с три златни рози, на режисьора Иван Владимиров и с участието на Радина Караджилова в главната роля. А тази вечер филмът «Страх» на Ивайло Христов даде началото. Филмът, който вече ни представя пред света, той взе голямата награда на Международния фестивал в Талин и там го определиха като забележително написан и чудесно изпълнен филм, състрадателен и провокативен филм на нашето време. Според Ивайло Христов, според режисьора Ивайло Христов, въпреки трудностите, българското кино завоюва все повече сериозни позиции. Вижте какво каза още минути преди прожекцията. Българското кино седи много достойно на така филмовата карта. Какво искате зрителя да усети с този страх, с филма «Страх»? Най-вече се надявам да се забавляват, защото филма е и смешен, но по-важното е след прожекцията някакси да, наистина да се замислим за за хората, които живеят доста по-нещастно от нас. Киномания започна преди час, а ние казваме добър вечер на Христина Балиска и Тереза Ставрева, които вече са в студиото. Здравейте. Хриси, до кога с това колебливо време? Добър вечер. Да, за пореден ден и днес беше много по-студено от обичайното за началото на април. Едва 6 градуса в София, около 8-9 градуса на морския бряг, където остана облачно и валя дъжд. И интересното днес е, че сняг валява в София при 6 градуса, а във Велико Търново почти при 9. Причината – много студена въздушна маса във височина. Ето, добре се вижда тъмно-синята ивица с много студен въздух, който се спуска на юг към нашата страна. Добрата новина е, че предстои промяна и съществено затопляне. Какви температури ни очакват конкретно след малко в прогнозата? Благодарим ти. От Тереза очакваме да обясни защо днес няма късни новини в ефира ни. Отговорът е много прост. Четвъртък е и това означава, че е вечерта на Лига Европа. Турнирът навлиза в решителната си фаза и днес ще видим първите четвъртфинални сблъсъци, които противопоставят Гранада срещу Манчестър Юнайтед и Аякс срещу Рома. Началото на футболния маратон е в 22 часа, а половин час по-рано ще стартира и студийната ни програма. Очаквайте наживо в новините и включване от студио Лига Европа с любопитни акценти за всичко, което предстои. Благодарим ти, а ние завършваме с нещо интересно. Българинът Влад Тенев официално се е наредил сред най-богатите на планетата. Попада в 35-то издание на класацията на Forbes за милиардери. Това е нашата рубрика за милиардери. В края на емисията. Съоснователят на Робин Худ е на 2674-то място сред милиардери. Това, че милиардер звучи впечатляващо, но не чак толкова, ако добавим и факта, че на всеки 17 часа в света някой е ставал милиардер. Изчисленията са на списание Forbes, което обяви новия списък с най-богатите хора на планетата. Тоест, остава да се запишем и да изчакаме да ни дойде реда при тази честота от 17 часа. Не изглежда невероятно. А кой е градът с най-много милиардери в света, най-много записали се през 2020-та? Пекин. В китайската столица от миналата година има 33 нови милиардери, с които общият им брой става 100. Така Пекин детронира Нью-Йорк, който от години държи челото на класацията. В американския град милиардерите са 99. 210 от новите милиардери в света са в Китай, а обяснението е бързото ограничаване на COVID-19, възходът на технологичните фирми и фондовите пазари. Известен е броят и на абсолютните дебютанти в клуба на най-богатите. Имаме 493 нови милиардери, което прави по един нов милиардер на всеки 17 часа. Въпреки че в Пекин има повече милиардери, общото състояние на живеещите в Нью-Йорк богати хора е повече.
Най-богатият човек в света остава Джеф Безос, който е прибавил 64 милиарда долара към сметката си от 177 милиарда долара. Така се разделяме. Приятна вечер!